Управлявам проекти от 6 години и се занимавам с виртуална реалност. Обикновено работим с малки екипи от 4 до 6 човека, като някои от проектите ни обхващат и по-голям брой хора, стигат до 20, в зависимост от големината на проекта. Средно един проект продължава между 2 и 4 месеца, като в зависимост от клиента може да се проточи във времето. Като собственик на фирмата съм минал през всеки един етап. Нищо от нещата, които говорихме, не ми беше чуждо. Имаше неща, които ги знаех в по-голяма степен, други не съм се сблъсквал никога с тях, но пък сме използвали външна фирма, за да ги осъществяваме. Днеско е много готин. Той има много интересен начин да изслушва всички и да дава страхотни примери на хората. Най-интересното и най-полезното от цялото това нещо беше, че той даваше реални казуси, което всъщност на мен лично ми беше много по-лесно, за да мога да му влезна в обувките и да мога да разбера дали аз съм се сблъсквал с такъв тип проблем или не съм. И както казах, в повечето случаи ми се е случвало, да. Обучението беше доста приятно. И въпреки интензитета и трудността на материала, Netco се опитваше да ни прави игри по време на обучението, за да може малко да разпуснеме. Винаги се съобразяваше с натовареността на материала. Ами да. Всеки ден по обяд ни караше всеки от нас да каже какво най-много му е харесал от курса за изминалия ден, което беше много интересно. Аз винаги имах да кажа поне 3. лимита беше към една, но да, това беше най-интересното, защото така ми даваше представа всеки ден какво ново съм научил и до каква степен съм успял да възприема материала. Винаги съм наемал външни фирми да свършат нещата, които аз не съм могъл да върша и не съм бил компетентен да ги направя. Едно от най-важните неща според мен беше темата за бизнес анализите и за оценка на риска. Това са неща, които наистина никога не съм ги правил и ми беше много интересно да разбера на какъв принцип работи цялото това нещо. Риска обикновено си го оценявам самичък, винаги съм си го оценявал самичък, винаги съм знаел кои са ми рисковите фактори. Просто не съм имал възможността до момента да го контролирам или под някаква форма да си слагам приоритети, а точно това, което научихме в този курс. Как да реагираме, как да процедираме и какво трябва да направим. Какъв бюджет да си заложим, което също беше много доста полезно.